Следващият ни гост, уважаеми зрители, е вице-премьера, министър на отбраната, лидер на ВМРО. Нарочно казвам всичко това, защото това са и посоките на разговора, които предстоят с Красимир Каракачанов. Здравейте, господин Каракачанов. Добро утро, добре дошли в Българската национална телевизия. Така се случи, че много въпроси се натрупаха за вас, включително индиректно и вчера от нашето студио, а и въобще политически. Въпросите не са много, отдавна не сме се виждали. Така че е време да. Време за отговорите, както се казва. Но най-горещата новина, така или иначе от седмицата, тази с която се разбуниха духовете в държавата, е ромската концепция, казано с две думи. А иначе концепцията за ромската циганската интеграция, която вие предложихте на публично обсъждане, на общественото внимание. И хората си казват, ма сега що? Идват избори и изведнъж ВМРО трябва да си стегна традициите ли? Това не го казват хората. Това го казват някои хора, които каквото и да направи ВМРО, те са против. Каквото и хубаво да се случи в държавата, така, ама защо сега? Има една такава категория хора, които винаги търсят как да омаловажат нещо, което се е случило. Между другото, всички тези, като ги наредиме, нали се сещам винаги, като чуя някой подобен дървен философ, да философ, ама защо? Защото еди каква си причина имал. Се сещам за он е вид за ада и българския казан, който никой не го охранява, защото ние българите сами се дърпаме за краката. Сега ще има кой да ви дърпа. Сега ще има кой да ви дърпа в казана. Аз ще ви кажа каква е причината. Причината е, че след 25 години ромска интеграция в кавички, циганското население в България не само не е интегрирано, а става все по-дизинтегрирано. Освен това, част от това население, защото ако искаме да бъдем обективни, а трябва да бъдем обективни, една част от тези наши съграждани живеят по един съвсем нормален начин. Не правят по 10 деца за социални помощи. Правят 2-3 деца, пращат ги на училище. Сами дете работят. Живеят нормално. Живеят в нормални жилища. Стараят се да се интегрират сами. Те не чакат хелзински комитети и разни измислени грандаджи, изкуствени правозащитници да им решават проблемите. Но една немалка част, минимум половината от това население, живее в един различен свят. И още по-лошо. Благодарение на такива измислени правозащитници, които им втълпяват постоянно, че имат само права и че всичко останало няма значение, тези хора наистина повярваха, че могат да правят каквото искат в държавата. Тоест, могат да не си пращат децата на училище, могат да си пращат децата на магистралата да проституират, да крадат, да просят, могат да не ги възпитават, могат да ти влязат в двора и да ти откраднат собствеността, могат да те прибият, могат да те изнасилят. Тази част от това циганско население трябва да бъде вкарана в пътя. Това повече не може да продължава. И каквото и да пищат разни псевдоправозащитници, разни политически мои конкуренти, които геят, че съм предложил нещо разумно и нормално, нямаме друг път като държава. Вие видяхте последните няколко дни изказване на подобни индивиди, подобни лица от цигански происход, от махалите. В една от телевизиите, в един от репортажите, он е един от тях вчера по една от националните телевизии, каза, ще ви направиме за 5 минути на лютеница. Вижте съзнанието на тези хора, които са облъчени от подобни хелзински и всякакви други измислени герои. Че те могат да правят каквото си искат. Че вашия живот включително зависи от тяхното добро настроение. Извинявайте, в правова държава това не може да се случва. И подобни хора, вместо да ги пускат по телевизията, трябва да ги пускат на обекта да работят и да си изкарват хляба с труд, а не с подобна агресия да плашат обществото. Аз съм сигурен, господин Каракачанов, че вие ще срещнете подкрепа на голяма част от, да кажем, от зрителите, от аудиторията. Ако искате, пишете ни на нашата фейсбук страница. Зрители, харесва ли ви тази концепция, харесва ли ви увода към нея? Разделно ли е за това да се случи? Хората не са прочели голямата част. Вие сега ще обясните. Аз мога да им препоръчам на фейсбук страницата на ВМРО. Могат да я прочетат. Могат и на други страници е качена. Могат да влезат в интернет, да я намерят, да я прочитат. Но да коментираме, господин вице-премьер, това, което ще породи тази концепция, ходене по тънък лед ми се струва. И особено, когато една патриотична партия започне да говори за решаване на ромски въпрос, веднага това навежда... Изчакайте ме, че веднага ще ми отговорите. Това веднага навежда Българския хелзински комитет, който вчера ми гостува, да каже, това е откровен расизъм. Абсурд е това, което говори Каракачанов. Никога ГУСВ-то не може да служи за, как казвате, трудова повинност и да работят там ромите, защото това било
лагери. Това все едно вие ги вкарвате в лагери. Същата работа била, каза Красимир Кънев. Добре, да каза друго. Защо ВМРО с 0,7% ще имат вице-премьер, който да командва ромския въпрос? Ама чакайте, първо, откъде го измислихте вие и Хелзахи комитети и разни марешки измишльотини 0,7, 1,7 и така. Откъде го измислихте това нещо? Вземете социологията. Аз не съм дошъл тук да говоря за социология. Вижте социологията. Вижте резултатите на ВМРО. Няма да влизам в предизборни приказки. Сега, излизат някакви маргинали, защото това за мен са маргинали. И един и другия вчера са тотални маргинали. Един е защото в целия съзнателен живот, след ЦК на Комсомола, в който е бил служител, се заема с правозащитна дейност. И какво прави за 28-30 години? Защитава сепаратистите от ОМО и Линден. Вижте колко дела води същия този антибългарски хелзовски комитет срещу България в защита на едни сепаратисти в Благоевградска област, които откровенно говореха, че трябва да се отдели Пиринска Македония от България. Защитава ги кой в България? Хелзовския комитет. Съди България. 6-7 дела срещу България. Вижте други кого защитава. Изнасилвачи, убийци, предимно от цигански происход. А да сте чули, ето, към вас и към вашите зрители. Красимир Кънев или Хелзовския комитет за тези 30 години правозащитна дейност да са защитили правата на някоя изнасилена възрастна българка, изнасилена от същите тези изроди, които те защитават. Да са защитили някой възрастен човек, който е пребиван и са му взели последните 50 лева от пенсията и той е обречен на глад. Да са защитили някое дете, с което се гаврили. Да се чули подобно нещо? Аз не съм чул. Ако някой ме опровергае с факти, ще им се извиня. 30 години антибългарска дейност. Сега, да слушам аз тези хора, които вчера водят една група цигани във Войводино, искат от кмета той да ги настани. Е, как да ги настани без адресна регистрация? Къде да ги настани? Ами защо същите те от Хелзовски комитет не си ги настанат в къщите? Призовавам го. Предполагам, че са 30 години грандаджийска работа. Е, с добри хонорари, получавани от най-различни фондации, които финансираха подобни като тях да разграждат държавността и националното съзнание на българите, предполагам, че има поне един нормален апартамент. Ми, да отдели кухничката в този апартамент и да настани едно такова семейство. Защото те къщичките им в бараките им в Войводино бяха по 15-20-30 квадрата. Да ги настани, що не ги настанат в къщите си, а правят демонстрации подобни и настояват кмета да наруши закона. Кмета на Войводино и на общината да нарушат закона, къде да ги настанят? В къщите на хората. Нормалните хора в България, и не само в България, и по нормалния свят, ако иска да живее някъде, отива, регистрира се, намира си работа, купува си, а като няма пари да си купи, наема си, минава, отива под наем на квартира някъде и започва да пести, да работи и да изгражда. Така правят, може би, 90% от българските граждани. Добре, конкретните мерки в тази концепция, обект на нападки за расизъм, противоконституционност, казвате, ето, какви закони ще промените, като това е неко... Къде ще ги вкарате в лагери на гусеве и така? Няма такова нещо, никъде не се пише за лагери. Пише ясно, че трябва да работи. Че под формата тази фирма ГУСВ съществува към Министерство на регионалното развитие. Тя от едно време още притежава достатъчно сграден фонд, да, една част от този фонд, занемарен в годините, в които могат да се провеждат същите тези курсове, които сега формално уж се провеждат по преквалификация, квалификация и освояване на някаква професия. Отиваш там, за самия бивш началник на ГУСВ, генерал Пешлевски, казва, аз мога в рамките на 30 до 40 дни да обуча, в рамките на 240 часа, мога да обуча един младеж без професия в една професия в строителството, било заварчик, било... Разбира се, нещо полезно, разбира се. Е, добре, къде е лошото? Задавам въпроса. Що не проверят същите тези? Каква е практиката в по-голяма част от европейските държави? Какво се случва с едно семейство, което не се грижи за детето си? Какво се случва в една държава като Норвегия? Какво се случва в една държава като Италия? Какво се случва в една държава като Великобритания? Отнемат и детето и държавата започва да го възпитава. Това се случва. А какво се случва? А тук какво се случва? Нищо. Нищо. Просто нищо. Ти си пращаш детето да проституира или виждаш го, че го прави, но не се опитваш да го възпиташ, биеш го, не го пускаш на училище и държавата не прави нищо. Извинявайте, ама какво се случва в една нормална правова държава в Европа, защото нали същите тези хелзовски комитети и измишльотини говорят за Европа, евроатлантически ценности. Какво се случва, ако ти
твоето дете го караш да проституира. Караш го да проси, защото всички тези просеци по България, нали сеща, че родителите им са в час и са част от схемата, която печели пари. Или го пращаш да краде. Родителите му влизат в затвора. Спомнете си, преди 5-6 месеца имаше една българка, обиколи всички медии в България, българка, живееща в Норвегия, на която нормална българка, работеща с образование, живееща в нормално жилище, на което норвежките власти бяха отнели детето и се оказа, че това е практика в Норвегия, когато ти не се грижиш за детето си. Включително по това, че кумшиите могат да кажат, тя не се грижи добре за детето си. Аз не казвам да влизаме в такива крайности. Но когато е видно, че имаш тумби на рояци малки деца на по 10, 11, 12 години, които по центъра на София и на големите градове просят, а не са на училище, някой не се грижи за тях. И не е ли противоконституционно, господин Каракачанов, да ограничите раждането? Как на ромката и казвате, направете аборт или няма да раждате повече деца? Как ще ограничите раждаемостта в този етнос? Вътре, сега да не чета, но нарочно съм ме донесъл, защото се оказа, че... И защото за абортите ви зачекнаха през себе. Оказа се, че концепцията за циганите, която съм написал, подобно на Капитала на Карл Маркс. Всички я цитират, но никой не е прочел. Защото... Той друго се оказа, че сте откраднали от Валери Симеонов, ама да не ви питам, що му откраднахте идеята. Сега това... Тук не искам да влизам в продълности. Човек, който чете, може да ги сложи една до друга. Там става въпрос за една страничка, тук става въпрос за 8. Може да ги сравни, но не искам да влизам в разправи с моя конфесионна. Раждаемостта. Как ще ограничите абортите? Тоест, да правят аборти ромките. Когато, вътре е записано, когато една жена ражда деца и е оставила поне две от тях в социални домове и се предлага първо ограмотяване здравно по отношение как да се предпазва от нежелана бременност. И се предлага, записано е, доброволно, ако предпочете, може да прекрати бременността си за сметка на социалния бюджет. Това е написано. Никой не е написал, че ги хващаш на сила и ги караш да правят аборти. Това е лъжа. Няма го, ето го. В този документ го няма. Добре, откъде го измислите? Държавна помощ, така, само да довърши, ако искате аборт. Обаче при условия, при условия. При желание. Но говоря по другия въпрос за раждаемостта. Вие смятате ли, че е нормално една държава като България да стимулира безразборната раждаемост? Извинявайте, но нормалните хора в България, които учат, завършват образование, някой път и по 2 и по 3, търсят си работа и се женят на по 27-8 години горе-долу средната възраст. Към 30 години има първото дете. Що го правят? Защото мразят децата ли? Не желаят да са семейни ли? Не. Защото преценяват, че парите, които получават, не са достатъчни, за да могат да осигурят нормални условия за това семейство. Да могат да имат едно... Ако мисля, че има семейство, иска да имат само по едно дете, да, някъде има здравословни проблеми или някакви други проблеми, не могат повече. Или не могат въобще да имат. Но хората искат да имат деца. Само, че те си правят сметката. При 2-3 деца ще ми трябва толкова и толкова средства. Само, че тези средства аз ги нямам. И за да могат децата ми да получат нормално възпитание... Да довърша. Но това е много важно. Това е разковнището на въпроса. Вие сте управляващи, исках само да ви репликирам. Значи, Чакайте. Точно като управляваш го внасям. Точно така. Точно по този причина го внасям. Защото аз не отговарям за демографската политика и интеграцията на обществото. Напротив, ваш човек отговаря, нали, на Николова ли, какво беше, дето гласа не и се чува. Тя е от 2 месеца. Точно, гласа не и се чува на следничката на Валери Симеон. Дайте да не обвиняваме жената. Тя е от патриотите, ваш човек е. Добре, аз ви... За това ли ще спориме сега? Айде да хванеме проблема, а не да си говорим от патриотите. Какво казал Марешки, какво казал Кънев, клюкарщини. Дайте да говорим по същество. Бях започнал да ви обяснявам, че нормалните хора, които имат съзнание, които имат чувство за отговорност, които не могат да си позволят да направи 5 деца, защото знае, че няма да му стигнат парите и иска децата му да бъдат нормални граждани, а не да ходят голи и боси, да ходят да крадат, да просят и да стават престъпници. Този човек се ограничава, правят по едно, по 2 деца. И има обаче друга категория хора, които знае, че колкото повече деца, толкова повече социални помощи. Вие видяхте репортажите на ваши колеги. Подобно семейство. Децата болни от епилепсия, глухонями. И ги пита вашия колега, глухонямите деца, вие какви сте? И те казват глухонями. Отговарят. Глухонямите отговарят. Другото било болно от епилепсия. И я пита циганката, какво му има, как е болно от епилепсия? Ами боли го главата. Извинявайте. Правиш 8-9 деца,
Пишеш ги едните глухонями, другите ги пишеш болни от бронхиална астма, третото го пишеш болно от епилепсия. Вземаш по 300-350 лева на дете. Вземаш детски надбавки на месец. Вземаш помощи за трайно безработни. Че ти нямаш никакъв интерес да работиш. Никакъв интерес. Защото лъжиш държавата. Това до кога държавата ще го стимулира, е въпросът. Отговарям, не може повече да го стимулира. Какво предлагаме ние? Нормален модел. До две деца. Нека да са три. Въпрос на дебат. Тази концепция не е вкарана ни в правителство, ни в парламент. Идеята тя да се обсъди от обществото и след това да се обсъди в Министерски съвет и тогава да влезе. До две или три деца. Всички български граждани, без разлика, получават детски помощи. Тоест помощи за деца. От три деца нагоре или от две деца нагоре. Въпрос на преценка. Подобни пари се полагат само на семейства, чиито родители са завършили средно образование. Извинявайте, ама едно дете, което на 14 годишна възраст е родило и на 18 годишна възраст, когато трябва да завърши средното си образование, има три деца вече. Тя, нито майката родилка с три деца на 18 годишна възраст може да бъде нормален граждан, защото те няма образование, нито ще осигури такова на децата си. Казва се планиране на раждаемостта, а не се казва ограничаване на еди кво си, еди що си. Извинявайте, ама въпросът държавна политика е дали държавата ще иска да стимулира раждаемостта в гетата или в нормалните работещи, трудещи семейства. Вие кое смятате, че е по-правилно? В гетата да правим по 10 деца или нормалните граждани да имат възможност да отглеждат по 2, по 3? Кое е по-нормално според вас? Сега, първо да ви кажа, че има бум на нашата Facebook страница, което е нормално, изключителна активност с коментари и въпроси към вас за това, което обсъждате. Второ да ви кажа, че аз казах в началото, време разделно е дошло. Това е доказателство за това. Виждате ли, че наистина колко е решително това, за което вие говорите и колко е важно това нещо? Време разделно е, защото в качеството ми на вице-премьер по сигурността всеки ден или всяка седмица преглеждам бюлетините с престъпленията. Няма ден, в който има ли етническа, господин Каракачанов? Според вас може ли да каже циганска престъпност? Може ли да каже той убива, защото е циганин? Може ли така да се каже? По принцип не може и не е правилно да се слага знак на равенство между етническа принадлежност, религиозна принадлежност и престъпление. Това не е правилно. Но, ако погледнем фактите в очите, ще видим, че голямата част, сега дали са 75-85% от битовата престъпност, този вид престъпност, която просене, проституиране, наркотици, побоища, за съжаление са характерни предимно за тази общност. Както много хора казват, ама що говорите за ислямски тероризъм? Не било коректно. Извинявайте, ама всички тези атентатори в света, които взривиха, не вече не помна какво и колко за последните 10 години, викат Аллах Акбар. Те не викат да живее Христос или да живее Буда. Така че политически коректно е едно, но фактите трябва да бъдат посочвани. Само понеже направихте хубав паралел, само да ви питам, провала на ромската интеграция в България същия ли е, какъвто е провала на второ-трето поколение ислямисти в Европа? Същото ли е? По-голям даже. При нас по-голям ли е? По-голям е, защото там никой не е прокламирал хилядолетия на интеграцията на алжирците и мароканците, примерно във Франция. Докато тук за тези 20 и няколко години се изляха огромни пари от държавния бюджет и от европейски фондове. Само че тук в тази концепция има едно нещо. Ей такива катхелзовски комитети, други такива ромски правозащитници, да си открият офисите вътре в гетата, а не да на жълтите павета да ми ходи с скъпия костюм и да ходи по скъпи ресторанти. Вътре в гетото, моето момче, отиди да се грижи за интеграцията на робите. Не ми пишеш концепции в София. Защото тези пари бяха освоени в голямата си част от подобни структури. Те затова пищат сега, защото идеята е да има контрол върху тяхната дейност и паричките да спрат. Да не могат парите да минават през подобни структури, да не могат да минават през клановата структура на циганското общество и там бароните да ги прибират. Идеята е, ако се отделят пари, а те трябва да се отделят пари, за това да се строят жилища социални. Добре, помните, имаше много случаи. До сега ги има и в София, и в Пловдив. Навсякъде в общините строят социални жилища. В много от случаите хората, които се настаняват там, те не ценят това, което са получили безплатно от общината. Те го разрушават, не се грижат за него. Ние предлагаме простичко. Когато има програма за строеж на социални жилища, ти предварително си определил семейството, които ще се настанят там. Да бъдат добри членовете на това семейство, които са пълнолетни и са безработни.
Ако имат работа, е друг въпрос. И са безработни. Да отиде да участва в строителството на това жилище. В този блок ли ще бъде, къща ли ще бъде, да участва с ръцете си, за да види, че това, което получава, не е даром, а се полагат усилия за. Добре, в обобщение само предстои смяна на закони. Така ли? Това, което казвате. Предложение първо на Министерски съвет, после в Народното събрание. Ще ви кажа какво предстои. Да. Истината е, че половината неща от тук, половината неща съществуват в нашето законодателство. И по отношение на контрола върху ходенето в училище, и по отношение на това как трябва да се грижат за децата си. Има закон за закрила на детето. Вътре е описано. Идеята е да се направят механизми да се спазват тези закони. И ще ви кажа, ако има някаква репресия в този законопроект, тя не е спрямо циганите. Репресията от страна на държавата трябва да бъде по отношение на общински кметове, селски кметове, държавни чиновници, във всички такива социални структури, които позволяват законите да не се спазват. Наказанията и репресията са за тях. Така че, пак казвам, господин Кънев и всякакви други измислени правозащитници, да. Може би не знам дали на времето са чели Капитала, но най-вероятно са го цитирали. Сега цитират моята концепция, без да се прочели. Сега, понеже предаването ни е неделно, господин Каракачанов, шега може ли, позволявате ли? Разбира се, че може. Имате чувство за хумор, аз знам. Къде ви е синята каска? Носите ли си я? Долу ли е, в колата ли ви е? Синята каска още през в началото на октомври я подарих на премиера господин Борисов. Ама казахте ли му вече, вие ще сте синята каска? Не, аз казах друго, мръза ми да бъда да играя ролята на синя каска. Ето, свалям синята каска, оставяме тук. Да. И какво стана са с патриотите? Заедно ли сте, не сте ли заедно? Вижте са, този е фундаментален въпрос. Още Шекспир го е задавал. Да бъдеш или да не бъдеш. Не знам какъв ще е отговора. Дали сме заедно или не, зависи от здравия разум на всички в тази коалиция. Ема той няма време, докато ви дойде здравия разум, ще дойдат евроизборите. Аз мога да ви кажа моето мнение. Ако сте забелязали за две години, малко повече от две години, откакто съществува коалиция Обединени патриоти, никога не съм си позволил да коментирам или да критикувам публично мой колега. Никога. Въпрос на принцип е. Въпреки че съм слушал нападки от единия, от другия, критики от единия, от другия, аз не съм си позволял публично да кажа нищо срещу някой от нито господин Сидеров, нито срещу господин Симеонов. И сега ще продължа с този стил. Аз съм привърженик на това нещата да си ги решаваме помежду си. Но ще ви кажа и на какво друго съм привърженик. И съм им го казвал на тях, може би, 10-15 пъти вече. Смятам, че ако искаме да няма подобни въпроси, ще бъде или не, ще го има ли или няма да го има и така нататък, патриотичното обединение е нормално на тези евроизбори да се явиме трите формации заедно. Тоест, Обединени патриоти да бъдат заедно. Това е и голямото желание на по-голямата част от нашите избиратели. Вашия заместник Джамбаски в нашото студио каза нещо фундаментално. Изложихме се повече от реформаторите. Това го каза пред мене Джамбаски. По-зле сме и от реформаторите, каза не той. Не знам дали е... Ами не сме по-зле от гледна точка, да, от гледна точка на скандалите, да. Но от гледна точка на свършената работа, мисля, че не. Защото и господин Симеонов, като беше вицепремиер, се опита да направи много работи. Да, за много неща, за някои неща го критикува там. Но не мисля, че използваше се една ситуация и му се натрапиха едни обвинения, които, честно казано, той, според мен, нямаше в предвид, като ги изричаше. Но това е друга тема. Ние свършихме най-малко работа до момента. И в парламента, и в правителството като предложение и като формиране на някакви политики. Само това да успеем да свършим, да накараме държавата да работи и да въведе някакъв нормален модел, за да приключим с тази маргинална престъпност, която мачка хората, за да вкараме ум и разум на такива, като он, дето вчера искаше да ни прави на лютеница нас българите. Извинявайте, но тази държава се казва България. 1400 години сме тук. Смятате ли, че е нормално един неграмотен екземпляр да излезе и да каже, че ще ни прави на лютеница? Извинявайте, ама Византия не можа да ни направи на лютеница, Османската империя не можа да ни направи на лютеница, комунизма не можа да ни направи на лютеница, тези маргинали ще им позволим да ни правят на лютеница. Съжалявам, няма да стане. Няма да стане. Вицепремиерът и лидер на ВМРО Красимир Каракачанов в Българската национална телевизия.